Знаете ли, че вашето тяло абсорбира повече хлор и токсични химикали за един 10-минутен душ, отколкото бихте поели с изпиването на 8 чаши чешмяна вода? Хлорът обаче системно ви вреди, като уврежда клетките на косата, кожата и белите дробове. Добрата новина е, че вече може да се къпете с вода без хлор, благодарение на душа с витамин С Hygea Aroma Spa. Този уникален антиоксидантен душ елиминира до 99% от хлора във водата, осигурява витамин С колкото 3000 лимона, дезинфектира от бактерии, генерира 4 пъти повече аниони от Ниагарския водопад и пести до 30% вода. Най-важното за вас е, че душът Hygea Aroma Spa подхранва кожата и ускорява синтеза на колаген, като прави кожата по-млада, по-еластична и по-жизнена. Може значително да ви помогне при редица кожни проблеми и раздразнения. Запазва яркия цвят на боядисаните коси, засилва имунитета и предпазва белите дробове. То е чудесното решение за вашите малки деца. Душът Hygea Aroma Spa идва с всички филтри, напълно готов за употреба. Пасва на всички стандартни подвижни душове. Монтира се изключително лесно. Поръчайте сега без никакъв риск и притеснение. Ако не останете доволни, ние ще ви върнем парите. Това не е просто душ, а спа изживяване във вашата баня.